Тук да има свара като търкаля, като глад на меч. О! Това ти мине през мотора. То верно се не. Он то малко сили, то сили. Деви, гаската дева, не се удържа дева. Давай, махай го там да не те ударят. Много си парализиран бе. Давай. Тук за дървото го скрича. Не може да. Значи първата тапа ти я направи, не дей. Стига. През дървото някой ми намали. Никой. Не ме направи, направиха Тогава, когато взех, беше така. Направиха ме на мен, не се направи. Вчера го карахме това. Вчера го карахме това. Разбрахте се идва ли да тренирате? Стига. Его не цяна къде. Аре, дигай бе. Ало! Ало! Тя не какво става, са? А, това жор. Охо. Да прави тапа, доставката да прави тапа тук, чакай да видим. Следващия път. Абе, това първа ли е, бе? Първа или втора? Втора, бе. Втора, бе. Аз след такова. Вчера го качиха, ама ел тук отстрани. А пред дървото не можах. Много му твърли това дърво. Може да ме качи. О, като мене и аз така. Хайде, бей! Ти крънко прескочи. А? У гората. Бегай да снимаш. Защото ти мине през тебе.